Бих искала да помоля колегите, когато обявяваме състава, да заповядат и ръководителите, и танцорите, и след получаването на пакета, моля да останат на сцената. Моля при нас да заповядат клуб по спортни танци Pro Dance. Те получават пакет за днешното си участие. Пакетите са осигурени от фирма Moonlight. Покажете го пакета, покажете го! Моля да покажем пакета на нашия оператор. Моля при нас да заповядат танцова школа Кадан с ръководител Антония Евстатиева. Ники тук ли е още? Нека и той да заповяда при нас на сцената. Да не е той. Може би е тръгнал, той ще си получи пакета в последствие. Следващата награда е за школа по танци Full Dance. Това е Ники. Той получава също пакет за своето участие. Всяко хубаво нещо си има и своя край. Незабравимите мигове от фестивала в Кремиковци се увеличиха с още един. Тази година се насладихме на пъстра ферия от балкански фолклор и модерни танци. Нека традицията на гиргьовско веселие да продължи. За нас, организаторите на фестивала, няма нищо по-хубаво от това някой да ни спре на улицата и да ни попита дали до година ще има отново фестивал. Благодаря на всички участници, на всички вас, зрителите. Надявам се да сме ви зарадвали с приятни емоции, които да останат в своя приказен отпечатък в душите ви. Очаквайте ни следващата година с още по-впечатляващ блясък и колорит. Сега за всички вас ще звучи великата песен на любимците ни от фамилия Тоника, тъй като основната цел на фестивала е създаването на приятелствата. Каня всички наши приятели на сцената, за да споделим необятната си любов към българското изкуство.
която написа нашите думи през тези 5 дни. Боби, заповядай при нас, не те виждам. Искам също така да благодаря и на нашите приятели и колеги от фирма Европей, които озвучаваха нашия фестивал. Моля те да заповядат при нас.